Конници, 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 кървави конници, мое родино и пламнало родно небе, беле народа и де земята бунтовница. Де сме, о мое печално и равно поле? Там изгоряха селата и пеят бесилките. Вятъра стене над пустите ниви сега. Конници идат и плаче земята, родилката. Сякаш че плаче и пее и иде смъртта. Тъмното копие, литнало там в просторите, свети под слънцето днеска оплискано в кръв. Греят на свода огромни червени прозорците, сякаш очите на Божия алена стръв. А гърмят на небето големите тъмните тъпани. Равнините горят и високо и страшно над тях, като крави в нощта, като крави от блясък окъпани, идат облаци зли и потъват просторите в прах. И дълбоко звънят равнините и пеят клисурите, буйни сватби гърмят над злочестата черна земя. Аз съм тъмен жених, моя майко, и пламват лазурите, като мрачен пожар, като кръв, като вик на смъртта. Аз издигам ръка и ви каня с пъстрата бътлица. Мои братя без път, мои братя с черни гърди, в неделя е тя моята сватба. Елате ми с мъката и със страшната скръб на безкрайните стари земи. Ще свирнат кавали, ще гръмнат широките тъпани. Дълбоко ще стене земята в страшния ден. И тъмни дървета ще махат. И рано опътени ще дойдат сватбари, акрани и старци при мен. Ще шибне червеното слънце земята запалена, ще хукнат дървета, ще викне широкия път. На сватба! На сватба! А мътни и страшни и алени в черни корита реките край нас ще текат. Хей, мои сватбари, хей, гайди, и свирки, и тъпани, на сватба! На сватба в неделя, на сватба и смърт. Небето гори и земята е в кърви окъпана и буйни потоци в полетата тъмни ехтят. За тъмните върби умира златен ден. Прижда вечерта на милващи вълни. Гърмеж подир гърмеж заглъхва уморен. И звездния звънар за мирен сън звъни. Закотвения шлеп все тук ли ще седи, покрит с воден мъх и черен лепкав клей. То сякаш черков чек над тъмните води, засетено покой, приспивно ни люлей. Със свързани ръце
И тая вечер пак ние гледаме в копнеж към светналия град. И чакаме дали от стихналия бряг невидими уста не ще ни позоват. А тихата река разтваря цветна длан и приказно блестят подводни широти. О, кой е ли тая нощ, ранен и изтерзан, като падаща звезда натам ще полети. Спрете, майки, своя бяг в тая утрин плаха, в син подводен полумрак, кротко те заспаха, а русалките отвред с таен знак събрани угасиха с бистър лед жешките им рани. Ние помним люлякова утрин и песни, и смелост, и битки сред розови пламъци стария лом. Ние помним последната схватка зад някакво село и вълчите зъби на кървав и страшен разгром. И както ранените миди грижливо и нежно лелеят съкровища в пълната смъх дълбина, тъй носим и ние в сърцата си своите копнежи, смразени в кристали и бисерни бели зърна. Нощта ражда измъртва отроба, вековната злоба на роба, своя пурпурен гняв величав. Дълбоко сред мрак и мъгла, из тъмни долини преди да се съмне, из всички Балкани, из дебри пустинни, из гладни поля, из скални паланки, села, градове, дворове, из хижи, колиби, из фабрики, складове, гари, хамбари, чифлици, воденици, работилници, юзини, заводи, изпокъсани, кални, гладни, навъсени, измършевели от труд, загробели от жега и студ, уродливи, сакати, космати, черни, боси, изподрани, прости, диви, гневни, бесни, без рози и песни, без музика и барабани, без кларинети, тимпани, латерни, флигорни, тромбони, тръби, на гърба с парцаливи турби, в ръцете не с бляскави шпаги, а с прости тояги, шопи с сопи, спрати, скопрали, стърнокопи, свиди, с брадви, с топори, с коси и слънчогледи, стари и млади, се спуснаха всички от ред, като отприщено стадо от слепи животни, безброй яростни бикове, свикове свои, за тях на нощта в каменения свод, полетяха напред, без ред, неудържими, страхотни, велики народ. Глас народен, глас Божий. О Боже, подкрепяй свещеното дело на грубите черни ръце. Влей смелост в нашето гърмящо сърце. Не искаш ти никого роб. И ето, кълнеме се в нашия гроб. Ще възкресим ние човека свободен в света. Пред нас е смъртта. Нощта се разсипа в блясъци по върховете. Слънчогледите погледнаха слънцето. Зората от сън се пробуди сред гръм на картечници. Слънчогледите паднаха в прах.
Първите паднаха в кърви. Метежният устрем бе посрещнат с куршуми. Знамената изтръпнаха пронизани. Мъртви тела, окървавени трупове, заслаха склонове, валози, пътища. Попът стоеше огромен, изправен в целия си ръст, цял, спокоен като гранит, без жал, без спомен. На гърдите Христовия кръст и с поглед в Балканите впит, далеко, сякаш в грядущето. Страхливо ви поглед отпущате пред близката смърт на човека, палачи. Що значи смъртта на един? Амин! Захрачи и плю. Бързо нахлу сам на врата си въжето и без да погледне небето, увисна, език между зъбите стиснал. Велик, сюблимен, непостижим. Кървава пот изби по гърба на земята. В ужас и трепет сниши се всяка хижа и дом. Погром, трясък продъни небесния свод. Край. Урагана престана. Халата спря най-подир. Мир и тишина настана по цялата страна.